На. Искаш ли да караме малко? Какво ще караш? Някаква кола да караме, а сега Корса може да цикаме, Формула, iRacing може да цикаме. Аз в принцип не ма топлят много рейсинг игрите, тъй че ти цъкай каквото си щеш, аз ще си продължавам терарията. Мога ли да цикам терария с бобони педали? Ами, не знам, брат, Имаш ама гемове. ще е много забавно. 74 на F1 Challenge. А Влади педали в Fighting Games. Сега ще го посетим, ако е там. Там ли? Няма го дева. Не, не седи на компютъра по цял ден. Не, той оно е чай, сега ще го звърна на лъста и сега се връщам. После е мой ред, после е мой ред. Крайно после е отпреди моя. да търпим Challenge Impossible. Нищо ново за Стефан. Да. Обичам, Стефан. Той ли? Стефан getting booked in 3, 2, 1. Are you serious right now, bro? Йо, минахай, брат, fuck you, брат. Чей, Това се случи. Кирчо, може ли да го сейвнеш това? Брат, това всичко се Кирчо случи на минахай. рекординг, това е най-пик high completion, айде ус. Are you serious right now, bro? Стефане, знаеш какво вика Insonix? Стефан Не. getting blocked in 3, 2, 1 in a 1 джойваш, брат. Я чай, трябва да го чуя, дай. Чай, Трябва да брат. го видя.